Здравейте, Майнкрафт маняци, особено индустриал маняци и малко хейтери, естествено. Какво ще ви предоставя на вниманието в тази серия? Не това, което гледате, тук леко го направих да му мяза, така да се каже. Са правят тук някои гадости. Чипчета малко да се правят. Хопса. Ще трябват, постоянно трябват. Бяхме го зарязали този модел на правене на чипове, но ще се прави. Уви. Леко тук да ги командвам. Може би трябваше да направя още един тейбъл. Този лак с тия ябълки, праскови гриси тук. Това се изнервям. Така. Да преминем към задачата. Задачата ни в тази част е да ви покажа как се енчантват машини. Да, енчантване на машини. Така, както знаете, имаме една купчина с направени кирки с какво ли не. За какво иди реч? Взимаме, секунда само, че пак лага голям. Така, дано да отпусне малко. Добре, отваряме машината, която направихме, Enchant Mover. Предполагам, в предната серия ви показах как става. И така, искаме да енчантнем порито плюс, примерно. Взимаме една машина от тези, които могат да се енчантват, естествено. Това са машините от мода Quarry Plus. Слагаме машината в дясно. Виждате тук четирите вида енчанти. Слагаме, взимаме, ето тук сега да кажем, тази кирка. И тя ни показва какви видове може да енчантваме. И направо аз натискам всичко да се енчантва както и колкото може. Малко бавничко става самото енчантване. И виждате, кирката вече не е енчантната, а има някакви енчанти по машината. Но това не означава нищо. Ето виждате, Efficiency-то ни е 5, Fortune, Unbreaking са по 3. Това са максимумите. Остава ни едно Silk Touch. Ето, една кирка имам само с едно Silk Touch. Енчантвам и имам максималното за всички видове това колори. Естествено, тази машина работи вече прекалено ефективно, но това нищо не означава. Трябва да направим и другите да работят така. Различни помпи и какво ли още не, по принцип. Така че това, което сте правили да си експириенса, да си го правите от енчантинга, въобще не е загубен, по принцип. Я да видим още аз имам ли. Ето виждате, имам още тук няколко. Не са много, но аз съм го и хабил доста. Няма проблем. Бързо се, експириенса бързо се прави, спаунер нямам. Направо отивам и купая въглища, туф, или нещо друго. По-надълбоко и става ефекта много бързо. И без този ресурси трябват постоянно в несяз. Та, какво ще я да ви показвам? Ще ви покажа въобще, ето тази машина също може да се енчантне. Смисъл, това е лазър. И ще го пробваме сега да го енчантнем. Да го сваля първо. Така. Отивам да го енчантнем и него. Да видим за кой иде реч. Него специално само съм го гледал как го енчантват. Каква е разликата между стандартното му работа и иначе, не знам. Отиваме. Enchanting тъпотиите. Така. Слагаме го тук.
Efficient Silk Touch, слагаме тук и да я пусни. Silk Touch, така, така, всички. Не знам защо му е Silk Touch, ама... Няма проблеми. Енчантваме всичко до дупка, да нямаме ядове. Какво ни трябва? Unbreaking, Efficiency, Silk, Fortune. Слагаме и му взимаме само Fortune на тази кирка, примерно. Ето виждате, а Fortune 2 обаче. Защо 2, бе? Защото... Ето виждате, Efficiency-то ми е 4. Слагам го тук. Тук Efficiency е 4, тук е и 4. Натискам един път. Тук става Efficiency 5, тук става 3. Не го издухва да го изразходва, да го изхабява до край. Mm-hmm. И Fortune не трябва, но имаме ли тук Fortune? Айми, нямаме. Здраве да е. Сега той в другите ще има, но няма да се разхождам. За сега толкова, винаги може да се добави повече. Mm-hmm. Така, сега да го сложим и да видим и каква е разликата и дали въобще ще усетим някаква разлика. Айде! Започна май да загрява нещо ми се струва. Уху. Пусна един лъч от 9 и това ми беше май само. Защо не работиш, бе? А, пуска време на време. Или той просто е толкова бърз, че нищо не му се вижда. Няма значение. Какво такова? Така. Сега да отидем и предлагам да ви покажа колорито как работи. А, не. Тук имам да довърша първо едни тъпоти. Сега. Ето той отгоре. Какво? Биомас. Значи трябва на тия щилове да им добавим биомаса. Добавям ти биомаса. Все още е доста лаво тук в този сектор. Хем махнах почти всички тръби и виждате колко по-компактно стана с този новия мод. То даже не е нов мод. А е някаква приставка за мода. Така. Тук леко снаждаме само нещата. Тези двете машини са взаимосвързани, втория и третия ред. Затова е малко по-сложничко. Сега виждате тук имаме, понеже са, бях ги сложил много по-близко една до друга, ако бях ги раздалечил, ако знаех за този мод по-рано, въобще нямаше да ги гъчкам така, но така пък спестявам малко кабели. Фактически в тази машина какво правим? Добавям биомаса, която прави етанол, който се изчезва. Ето, тук се добавя биомасата, а от тук се взима етанол и по веригата отива в резервуарите. Това естествено е ферментьор, който прави биомаса. Тя естествено е изчерпана. И от тук това е машина, която взима само биомаса. Тя даже не ѝ показваме и нищо не ѝ показваме. Така, оп, лекичко, лекичко. Тук да ни щупим нещо, машинка това обаче. И бая навряне. Така, я да видим тук има ли нещо. Тук нямаме и вода. Я да видим сега водата. Аха. Тя водата ще дойде от тук. Значи е ясно. Сега. Първо трябва да добавяме вода. Водата е с това. И направо. Лоша работа е. Така. Кофичка вода. Имаме ли кофичка вода? Да.
Я да видим. Вода има, почна да се прави. Добре, разбрах. Първо трябвало да направим кофичката с водата. Еми, кое да се усети. Така. Малко е слово, тук даже не съм и доизкъртил всичко. Нещо. Поне виждате на живо процеса на... Тук вода трябва да има. Направя тук вода и тя била направо в някакви смешни количества. Чакай, се пише, мога ли да го словим? Не. Их кът стане тъй, их кът стане тъй. Тъй трябваше да направим първо. Штрак. Кофичка с вода. Пълниш ли се? Я да видим. Така. Добре, пълни се водата. Перфектно, бавно, но слабо. На нас не ни трябва много вода да изчезва, така че тук ще го оправя такива грозоти и да ги няма. Добре. Ето следващия етап. Пълни с вода. Тук този би трябвало да е събрал вече малко. 1200 бакета. Хоп! Литрато му е вътре. Снаждаме и двете машини и тук моментално изчезва, а тази машина започва да работи. Виждате, започва да се пълни с биомаса. И да правим етанол, който е най-високото енергийно гориво на Industrial Minecraft, които аз играя. Може да има и по-високо енергийно гориво, не знам. Не разбира, не говори български. Добре. Сега, защо се и натиш? А не сложиш то с кабел. Най-май страх да не щупа някоя машина, че както има 1000 настройки всичко, и направо ще загубя ума и дума какво трябва да правя. Штрак. Като казва един приятел, хоп, троп. И така, ето тук да видим сега леко тестове, работи. Тук се добива и се изхвърлям. Добре. Правим следния фокус тук, така. Штрак. И сме почти на финала на модернизацията на нашия... ние тук нещо заобъркахме. Да, тук трябваше така да направим. Хоп, троп, я да имам. Не, тъй, добре, после ще го видим. Така, да видим сега. Айде, тук изчезва биомаса, а вода имаме много. Добре. Всичко е като перпето мобиле направо. Всичко работи, с изключение на... Ей, тук може би трябва да спрямем още малко машини. Но вече самата механизация, виждате, става всичко много, много по-лесно, ефектно и, така да се каже, рентабилно. Дори не знам защо имам толкова много тръби тук нагоре. А не ги свържа по друг начин. Ще видим и това нещо, ще го оправим, може би. Защо ще стане по-грозно, да. Сега отиваме да видим с лек телепортационен метод. Ма не така.
Какво е тук, какво работи и как работи, както съм го енчантнал. Репорт. Опа, добре. Тук защо не работиш, бе? Пусни бе лак. Биомас кенчета тук бях пуснал. Не, те са свършили. Аз, да, направих се на голям мъж, там много разбираш и да. Сега я да видим тук как работим. О, кварцит и их тия, що не ги оставих, бе? Тия кирки. Ако що не ми каза да ги оставя. Ми имам чускен, бе. Аз исках с джус да ги пробвам, май. Я чакай да видим тук сега. А джускен. Я да видим. Дали ще стане нещо? Дали ще тръгне да загрея, да го хабим този джус? Напълним ми с компоти. Каква енергия даже? Джускен, мюскен. С плодов сок. Вижте. Не знам колко дава. Така, ето го корито нашето. Както работи добре. Сега е добре да намериме, да ви покажа как. И първо да видим в ресурсите за какво иди реч. Ето, апатита направо го прави вече на ор, айрон ор, всичко го събира на ор, защото имаме всякакви там енчанти, уран и с помощ, с тази помощ, ето кол, 350 кол на тук. Аз мога да ги обработвам и да се вземам експириенс по този начин също. Идем на IC 800, не знам сега дали ще сработи. Ги източва. Той източва други модели в момента. Сега да го видим, той работи ли въобще, шоу лазере. Защото претърпях едни тук леки провали, като сменях корито и като го махнах, като сложих следващото, понеже не бях изключал тока, то веднага тръгна да правя, ама понеже не бях му задал маркери, той в момента, в който го махнете. Абе, както и да я унищожи тук малко техники, машини и работи, го постиги, развали. И се получи голям купон. Купонът е много голям беше. Сега да видим, да го намерим, да видите с каква скорост работи също. Efficiency, хаби там по-малко ток. И какво ли още не? Я да видим, вече сериозно се вижда, че променяме релефа тотално. Само в тази горната част не, защото там нивата са по-горни и фактически отгоре. А, виждате тук за какво иде реч. Тръбите му с какви скорости работи вече.
След като енчантното работи пъти по-бързо, отколкото преди. А пак то си работеше в пъти по-бързо, отколкото стандартно колори. Затова ви казвам, че ресурсите, които се добиват от едно такова колори, са невероятно количество. Направо, ето го, с каква скорост се движиш и виждате вече тук. Няма да постигнем и до бедрога скоро, защото то е ясно, че територията е огромна, която купаем. Но... Но и скоростта, с която то купае, наистина е много добра. Ето виждате го. Сега тук има някакъв бък с текстурите и не се виждат нещо. Не е точно тук, така. Тук има някакъв сектор, в който не се вижда. По-нататък към машината и най-вкрая се вижда. Ето го това тук отгоре, дето не предвидих височината и не е оплешивено отгоре върха, но това няма никакво значение. Малко кал по-малко ще имаме в склада, голяма работа. Някой може да се запитат за какво, например, е тази кал. Камъни, бедроци и тем подобни, роци и всякакви други. Освен, че са някои стават за дизайн, за красота и така нататък камъните. Има една машина, която се прави по принцип в най-накрая в играта. Тук е извитна лава ли? Много интересно. Ще видите колко интересно тази лава ще бъде засмукана от колорито и ще бъде вкарана в компютърния ни склад. Сега. Естествено, малко скъпо идва удоволствието с колори, по принцип да. Пищери и всичко, няма смисъл да купаем и да правим нещо, ще се изкупае. С колори да се набира лава и това, но това е като бонус екстра, да събират нефтови и всичко друго. Нефт повече няма да има, това имаше едно 2-5 само, които успяхме да ги събереме. Но и тия локвички ги насъбрахме. Който го да? Аванта? Лавата ще става най-много естествено с времето. Ето клей на купчинта, апатити. Вижте с какво бясно темпо кола расте. Тие китки не ги знам откъде идват, а в другия край по-низко и там още тревата. Взима Sandstorm. Кварцит, марцит, гравова. И така. Имаме ли още хардовете празни? Да. Тези тук е три модела. Ами, това исках да ви покажа. Исках да разбера дали с джус някаква ефективност има джуса. Нещо мега джаулите падат тук, не знам защо падат. По принцип с 10 работеше нормално. Мале, т.е. до къде е стигнала машината. Че така, ти първа започваме енчантовите и на другите машини. Някои. В следващия епизод смятам да отидем в недъра, в ада и да направим една такава същата машинария. И да добиваме адски ресурси и оттам. Няма ли да е интересно да добиваме адски гадости с бясно темпо, както тук? Да, много. И ще го видим в следващия епизод. Това ще ни е задачата. До нови срещи!